Да. Да. После почерпите питие. Через нее. Главное питие после. Добра. Не стисли. Ей, вие на море. Ей, много си добре. Nemo vi! Si si, io comini di scusato. Ma scusate, io comini. Поздрави за майката на Бълката и за нейната половинка. Още веднъж аплодисменти. Да, да го кажеш как приваш. Кажем само, че двете двойки са мети за една година напред. И аз не знам за какво точно става въпрос, но го казвам. Професионално, хонорар! Вие си знаете. Айде, отиде, да стига това. Айде. Пирует. Пирует? Айде, пирует, да се Мало са майката на Булката и Зимената половинка. Този ред на мисли продължаваме с поредните поздрави.